имаше Turbo C и Turbo Pascal, първи стъпки нали, в обектното програмиране, те научиха на Fortran 77. И като се опитали защо е как, защо не учим нещо по-ново, те ни обясняват, че да се измени учебната програма, трябва една година да заседават комисии, да се пишат обосновки, да се пишат до Министерство на образованието, те да разрешат и то докато разрешат, то вече устарява. Така че определено наистина бъдещето е в малки такива структури, където хората могат да се съберат на една маса и да вземат решение. Ето, от днеска променяме и ще въведем нова дисциплина, която е актуална и която има бъдеще. Така. Питър, може би вече за това. Слово е по-активно! Не на ум. Въобще не тръгва. Клавиатурата се ретачна, май. Не е ясно. Точно, но това не работи. Така, както е, докато се рестартира. Това, за което ще ви говоря, е един компютър, който е с отворен код. Предполагам, всеки от вас е чувал за софтуер с отворен код. И може би е ползвал. Linux, MySQL, PHP и така нататък. Освен софтуер с отворен код, има и хардуер с отворен код. Какво означава това хардуер да е с отворен код? Ами това значи, че на това изделие, което е в случая тая платка компютъра, всичките схеми, детайли, спецификации, source кодове в CAD формат също са налични. И всеки може да си ги вземе, да ги изучава, да ги модифицира, дори да ги произвежда и продава. Каква е идеята зад хардуера с отворен код? Ми същата идея, която и софтуера с отворен код, хората споделят знанията. За да бъде едно изделие хардуер с отворен код, трябва да има всичко налично, така че човек, ако реши да може да научи нещо от него, дори да го модифицира и дори да започне да го произвежда и да го продава. Това на пръв поглед няма бизнес логика, особено да се прави от фирма. В случая, моята фирма, аз имам хора, на които плащам заплати, те хранят семейства, те не могат да работят без пари. Ние правим нещо и след това го отваряме и всеки може да го ползва. И на пръв поглед е безумие това да се прави. Но трябва да ви кажа, че тази идея работи. Защо? Ми както и при свободния софтуер. Ти първо показваш на хората какво си състояние да направиш. Ти си отворил всички карти, те могат да видят всичко вътре. Как е направено, дори да ти дадат някакви напътствия или идеи, как това нещо може да стане по-добро. И това е най-ценното. По този начин вие може да получите безценна обратна информация от клиентите си, как това изделие може да стане по-добро. И по този начин проекти, които са направени с отворен код, обикновено стават по-добри от тези, които са с затворен код.
Ние вече продължение, може би, на 10 години се занимаваме с хардвер с отворен код. И преди това, да кажем, повече от 10 години сме правили само затворен код, хардвер. И трябва да ви кажа, че изделията, които правим напоследък, стават все по-добри. И въпреки, че ги отваряме и че всеки може да ги използва и дори да ги произвежда, при нас нещата върват все по-добре, защото в крайна сметка ти правиш по-добър продукт, който е по-добър от конкурента. Дори да има същото изделие, което е с затворен код, хората ще изберат твоето, защото той им дава по-голяма стойност. Те са независими. Какво ще стане, ако, да кажем, ползвате някакъв хардвер с затворен код и фирмата фалира? Когато кода е отворен, вие сте независими, вие може да го купувате от тая фирма, която го е направила, но ако това не ви устрои, вие може да си го правите сам. Или пък да наемете някой да го прави. Тоест, в този случай, клиента има по-голяма свобода и по-голяма сигурност, когато използва такъв проект. Как започна всичко? В случая с този малък компютър, за който ви говоря. Всичко започна с Raspberry Pi. Чували сте за Raspberry Pi? Ползваме го. Супер. Това е една малка платка с размерите на кредитна карта, която беше измислена за да върне децата към програмирането. Тоест, нещата стават все по-сложни и по-сложни и децата са, в повечето случаи са консуматори на IT технологии, отколкото са заинтересовани да правят нещо със себе. Например, те предпочитат повече да играят, отколкото да програмират. Идеята на тези, които създаваха Raspberry Pi, беше да направят един малък компютър, който да е достатъчно лесно да се програмира. Оттам идва и Pi, Python. Така че да вдъхновят децата, да върнат децата към програмирането. Тая платка създаде едно огромно общество, комюнити около нея. Защото много хора споделяха тези идеи, че трябва наистина нещата да се упростят. Лошото беше, че господата, които тръгнаха да правят това нещо, те бяха професори от Кембридж и нямаха никаква идея как се прави производство. Просто спънаха се във всички подводни камъни, които можеше да се спъне, защото аз следа този проект, да виждам. 6 години първо разработваха нещата, после направиха нещо, тръгнаха да го произвеждат, минаха през всичките проблеми, които едно производство може да мине, защото просто не се бяха занимавали с това нещо. И 2012-та, след около година чакане, хората чакаха, че бяха обещали, че ще я пуснат тая платка, и има една изложба Embedded World, където казаха две платки и казаха, това са първите две платки, които сме направили. Хората вече чакаха, може би стотици хиляди хора бяха се записали, чакаха ред 4 месеца, за да могат да си я купят. И тогава аз си казах, добре ли, в крайна сметка проблема тук е, че тези хора нямат опит с производството. Защо да не направим нещо, което всеки да може да се направи само вкъщи? Платка с отворен код, която всеки стига да има желание да може да се запоива вкъщи, вместо да чака с месеци и с години някой да му я направи. Сега, проблемът да се направи една такава платка е, че те използваха VGA. VGA това е една интегрална схема, виждате, тя има много сигнали. И понеже тези много сигнали са на малко място, те са направени с едни миниатюрни топчици, всяка една, която е 0,3 мм, т.е. 300 микрона е тази топчица, която там носи сигнал. Това нещо практически е невъзможно да се запои от нормален човек. Сега, в ясно е показано един японец как се е опитал и ги е запоил. Но предполагам, че такива като него не са много. И не е ясно колко време му е отнело. Това все пак е японец. Да. Така че започнахме да търсим нещо, което не е в такъв пейдж.
И намерихме. FreeScale имат един процесор, който е в един вид пекич, който може да се запива вкъщи. И тръгнахме с него. Направихме платка, която използва този процесор. Даже направихме не една, 4 вида платки. Като се почне от една голяма, която има Ethernet, два USB хоста, друга, която има Wi-Fi и две мънички, които пък са съвсем миниатюрни. И тази във втората е с размерна дъвка. И това беше много добре. Хората много, много ги харесаха. Обаче почнаха сега казват, абе хубаво, на този процесор само на 450 МГц, тук е само 64 МБ RAM. Слава работа! И викаме, добре, трябва да измислим нещо друго, което да е по-мощно. И същата година, като пък за късмет, една китайска фирма, Allwinner, извадих един процесор, който също е в TFFP, такъв лесен за запояване пакетч, и има така долу-горе прилични параметри вече. Cortex A8 на 1 ГГц, 512 МБ RAM, 4 ГБ там флаш и може вече тук да се пусне Linux сериозен с дистрибуция там или Debian, Ubuntu, Fedora, кой каквото иска. Направихме на тази платка и тогава казаха, бе, не може ли още нещо по-мощно да излезе? Въпреки че тази платка вече беше някъде около 4 пъти по-бърза от Raspberry Pi. Но въпреки всичко, хората си искат да има така ресурси. И направихме тогава нова платка, която има вече двоядрен процесор. Два пъти повече памет. Вече имат и SATA, може да се свързат и хард дискове към нея. HDMI, въобще каквото и да се сетиш. И тогава така имаше недоволни, казах, да бе, ама тая е три пъти по-скъпо от Raspberry Pi. Сега не може да направите нещо, дето... Ето да е по-мощно, обаче и пък и да е по-евтино от Raspberry Pi. И тогава ние направихме тази. Ето. Тази платка е може би 4 или 5 пъти по-бързо от Raspberry Pi. Платката. Има всичко, което има Raspberry Pi и още два пъти повече такива екстри, като да кажем, може да работи на една литиополимерна батерия с часове, може да си вързвате хард дискове към нея, да си правите сървъри, да страхоти и само за 30 евро. Не, това е с едноядърния. Двоядърния е 33 евро. Сега, тези, които следят Raspberry Pi, те имат два варианта на платката. Първият вариант го продават с частично асимилиран като модел А, напълно асимилиран като модел Б и скоро направиха една модификация, обаче която е общо взето същия процесор, същата памет, само изкарали някакви допълнителни сигнали. Тоест, при тях нещата стоят в някакъв застой. Избраха един стар процесор по политически там причини, защото хората, които правиха Raspberry Pi проекта, работиха в една фирма, която им каза, хубаво, направете го с наш процесор. Той процесор е стар, бавен, няма кой знае колко ресурси, но това, което Raspberry Pi има, е огромното community. И което те си имат някакви тяхни си цели. Така, нашата цел не е да направим най-хубавата платка с най-добрите параметри. Ние искаме просто да научим децата да програмират и тази платка стига за това нещо. Има подобна платка, която зад гърба им стои Texas Instruments, те са TiggleBone, която е малко по-бърза, малко по-скъпа, по-скъпа от нашата. И там нещата са пак, те имат един вариант. При нас за около 2 години направихме 18 различни платки. Като са почни от платка, която струва 18 евро,
идва платка, която вече има 2 ядра, гигабайт и RAM и прочее. Тоест, покрихме един абсолютен интервал от хора с всякакви претенции, успяхме да ги задоволим. Използват се на невероятни места нашите клапи, просто аз нямам статистика за всичко, но са ми пращали проекти за ATM банкомати, Voice over IP телефони, Home Automation, включително и преди 2-3 дена един ми изпрати 3D принтер, който е направен с Touch Screen интерфейс. Друг си беше направил лаптоп. Въобще, маса проекти за това, защото хората имат достъп до всичко. И те могат да модифицират и могат да променят нещата така, че да бъдат по тяхен вкус. Включително и фирми имаше от Русия и от Бразилия, където е много сложно да внасяш нещо. Имат невероятни митнически наредби, които просто да внесеш нещо отвън се оскъпяват двойно и тройно. И те предпочитат да си го правят там при тях. И този open source модел им паса много добре, защото те могат да си произвеждат локално платката, докато едно разбери там ще им струва $100 да го внесат, те могат да си направят нашата платка. И защо? Защото имат всички списъка на всички елементи, имат гербер правили, могат да си произвеждат всичко. Направени са стотици клонинги, които са на базата на нашия дизайн. Хиляди хора, които преди това са мислили, че да направиш един компютър, който да работи на 1 ГГц с толкова време нещо супер сложно, ракетна технология. Когато ние отворихме файловете, те ги виждат, пробват, модифицират и виждат, че не е толкова сложно. И това е уникалното при open source технологиите. Хората споделят знанията и с продуктите, които се правят, стават по-добри. Да не говорим, че имаме хиляди имейли с обратна връзка. Ще ви кажа само последното олинофилно, което правим. То е с един нов чип и то ще се продава за 10 евро. И ще бъде Linux компютър с Wi-Fi за 10 евро. Това отпушва интернет устройство, защото може да го сложите на всяка една, на всяка машинка и то да замерва някакви параметри или да управлява или да правите някакъв логин. И само да ви кажа какво е предимството при Open Source Hardware. Аз написах в блога, че почваме да работим по тази платка. Веднага в блога имаше 30 коментара с обратна връзка, какво може да се направи, как може да се подобри. Отделно аз получих около 50 имейла, които не бяха в блога, но бяха с още по-ценна информация. Този чип, той не се продава на всеки. Защо? Той се използва масово, но обикновено фирмата производител не иска да работи с дребни клиенти. И съответно да намериш всички данни за този чип е почти невъзможно. Хора от фирми големи, които се занимават с IP камери и такива, ми изпратиха всичките документи на този чип. И аз имах достъп до информация, която иначе не бих могъл да намеря. Защо ми изпратиха? Защото същите тези фирми, те използват нашите продукти. Те знаят, че ние, имайки тази информация, след това ще отворим схемите, които направим и те ще имат също полза да ги ползват. Включително имаше такива странни работи, че да кажем Wi-Fi чипа имаше и вътрешни регистри, в които се настройва честотата, на която работи. Той използва кварц, който се умножава честотата му да стане 2,4 ГГц. Този кварц, колкото и точен да е, като го умножиш 100 пъти, грешката, която има кварца, се умножава и тя става 100-кратно по-голяма. И честотата вече ти излиза в някакви граници. Това какво значи? Чипът може да се вържи към рутера, но вместо да работи на 50 метра, ще работи на 5 метра. И това нещо никъде не е написано. А има вътрешни регистри, с които ти можеш да си настройваш тази честота, така че да влезе точно и си има методология. И ти няма как да я получиш,
ако някой ни ти я каже. И в случая ние получихме тази информация, която евентуално, предполагам, струва пари. Тези големи фирми, които са работили, те са си платили, за да я получат тази информация. Те ни я предоставят безплатно. Защото искат заедно да направим по-добър продукт. Друг ми написа там дадени идея как да се тунингова антената на самия чип, без да се използват с някакви супер сложни и скъпи уреди. Ето, виждате как хората ви помагат с информация, която иначе струва много пари. И на пръв поглед ти правиш нещо и го отваряш и нямаш никаква полза конкурентите да го ползват. Не, те не са ти конкуренти, те са ти колаборейтърс. Те ти помагат заедно да направите продукт, който после те също могат да ползват. И това е доброто за отворения код. Не е заспал. Какво следва? В момента правиме 4 ядрен и 8 ядрен. Сега. Доколко ще бъде, нали, удачно, окей, хората искат да имат повече ядра. $30. Идеята е следната. Хардуера винаги изпреварва софтуера. И то това си е нормално, защото ти не можеш да седнеш да пишеш софтуер на хардуер, който го няма. Той хардуера трябва да излезе и тогава някой трябва да почне да пише някакъв софтуер. И сега да кажем, има такива аномалии, че да кажем, взимаш си един компютър, който е с 4-ядрен процесор на 2 ГГц, и друг, който е с двоядрен на 3 ГГц. И той, дето е двоядрен, 90% от приложението му работят по-бързо, защото 90% от приложението не ползват повече от 2 ядра. И това, което е 2 ядра на 3 ГГц, ще винаги усещането ти ще бъде, че работиш на по-бърз компютър, отколкото седнеш на 4 ядрен, който е на 2 ГГц. Така че, доколко удачно да имаш някакъв такъв малък компютър, който е с 8 ядра, какво ще правиш с него? За мен е загадка, ами ще му намерят някакво приложение. Ще красват пароли. Ще купаят биткоин. Тук съм направил един малък списък с ресурсите, откъдето може да се вземе информация за този проект, ако някой се интересува все пак или му е интересно. Най-малко от обща култура или подължи нещо за хардуер. Това има някакви въпроси. Аз искам да попитам нещо. От софтуера, нали, хората, които правят open source софтуер, продават софтуер и печелят нещо, но печелят и много от консултинг и support. Вие, нали, също печелите от продажби, но... Значи... Печелите ли от консултинг и ако това... Абсолютно. А колко е... Значи, преди да направим този проект, сме правили къстъм дизайни такива, които са за клиенти. Сега в момента правим около 5 пъти повече. Защо? Защото все пак това нещо е сложно. И ние сме отворили всичко. Ако някой има време и му се занимава, може да си го направиш със сигурност. Но особено в западния свят трудът е много скъп. Аз съм говорил с ER система, на които редовно правим платки. Един софтуерен инженер на фирмата там струва към 20 000 евро на месец. Не, че това му е заплатата. Да кажем, заплатата му е 4 000 евро, още 4 000 евро medical insurance, benefits, отпуски и да кажем от 150 човека във фирмата, 30 са програмистите, 50 са селсмените, защото те продават компилатори по 4 000 евро, там никой не си ги купува. Там трябва някой да ходи, да му звъни, да му... Може ли да си купиш? Ще ти свърши работа. Имаш счетоводители, неща, които са около бизнеса. И да кажем, един програмист трябва да храни още 3-4 човека около него със същите заплати. Тоест, някой да седне да пише там на нещо си, струва 20 000 евро на месец. И те си правят сметка, да сега някой вземе тук това нещо и се размотае 3 месеца, ми 60 000 евро са отишли. Що да ни платим на Олимекс, те вече са го правили. И ще ни вземат по-малко пари. Това е идеята при open source hardware. Всеки, разбира се, може да си го направи и това нещо и сам. Това си е въпрос на избор.
както и с производството. Да, може да го дадеш на някой китаец да го направи, или пък можеш ти да се организираш производството, но ако не правиш някакви големи бройки, е безмислен. И затова и работи тази идея за open source. А вие какви бройки произвеждате в Пловдив? Произвеждаме около, от линоксината, около 1000 на седмица се продава. Да. По целия свят. По целия свят, в България е много малък. Ето, да, разбира се. Да. Имаш ли една чанта да си вземем сега? Имам обаче утре лета за Дюселдорф на Linux.com и за Linux.com. Единият начин е онлайн, другият начин, ако сте от София, Комет с дистрибутор, те имат магазин, където може също да го закупите. Сайт има онлайн магазин, да, на английски. Това е голямото оплакване обикновено в България. Но защо всичко е на английски? Защото трябва. Да. Как изглежда интерфейса за програмиране върху това нещо? Значи, това е Linux компютър. Всички тулове, които може да ползвате на един лаптоп с Ubuntu, може да ги ползвате и тук. Едно към една. Консумацията е под 1 ват. Т.е. около стотина пъти по-малко от един нормален десктоп компютър. А на температурния диапазон? Видео процесването, видях, че имате някои сесия май и параметри на... 1920 на 1080. Температурния диапазон на елементите какво е? Температурния диапазон е от... на всички елементи без DDR паметта е от минус 40 до плюс 75. DDR паметта е от 0 до 90, но вчера пристигна първата ролка с индустриални DDR памети. Значи ужасно сложно е да намериш DDR памет в индустриален температурен диапазон, защото всички компютри се правят комерциален. И за да... просто едно към 10 000 сигурно е разпространението на памети за нормален температурен диапазон към памети за индустриалните. И цените са ужасяващи също. Но ще предлагаме и в индустриален, защото това беше и първоначалната идея. Когато го правихме, искахме да направим нещо, което хем да е ефтино, хем да е просто, но да стави за индустриални приложения. Добре, в този ред на мисли някаква обратна връзка за шумозащитеност, за индустриална автоматизация? Абсолютно всички мерки са взети. Ние имаме много опит с проводяване на платки за индустриални приложения и всичко това е вложено и тук. Да. Платката има ли си USB порта, може да си направи? Да. Ето тази платка, да кажем 30 евровата, има два USB хоста и един USB on the go, който може да бъде и хост и девайс. Има. Значи, аз даже в Google Plus съм... Има, но там проблема е следния. Драйвер е вързан към някакво ядро на Linux. В случая 3-4. Защо? Защото AllWinner те го купуват това нещо. То не е... И там е binary blob. И оттам нататък, ако искате да работите на 3.17, няма как да стане, докато от AllWinner не решат да купат този драйвер. Сега има и open source драйвер, който даже работи по-бързо от затворения. Но там нещата са така, там нещата е open source. При open source нещата стават така. Ако се появят достатъчен наброй заинтересовани хора да го направят, ще бъде направен. Иначе просто някой го прави до такова положение, докато му върши работа и казва, сега за какво път да го правя за край. И в случай един руснак беше направил open source драйвер, който декодваше MP3 и MP3. Той каза други формати, сега не ми трябва. Ако някой иска да ги прави. С OpenGL има прогрес. Аз преди седмица видях един словак, който беше направил Qt, вътре беше пуснал всичко с OpenGL, с акселерациите и имаше даже някакъв линк към GitHub аккаунта. Просто извън това, което ми е всъщност интересен.
да ги следа. Но, но има, мога да ви дам връзка, ако искате да, да го прогледнете. А за GPU драйвери, като споменахме, за Raspberry Pi има разработка за Wayland. Има ли нещо такова за вашия чипсет на Allrunner? Значи при Allrunner нещата стават в едно комьюнити, което се нарича Linux Sanxi. И това са хора от Red Hat, от, от всякъде има такива. И те каквото решат да направят правят. Значи проблема е, че Allrunner не ползват Device 3. Те си измислили едно от тяхно си Device 3 и никой от комьюнитито не се наеме да, да вкара си нещата им в mainline, защото следващия път, като релизат нещо, те пак ще го релизнат без Device 3 с тяхните си там неща и някой трябва постоянно да, да портва при всеки нов релиз, тъй като релизат нещо някакви и те казват, това е, това е глупо, или те трябва да, да минат към Device 3, или никой няма да се занимава да... Има светлина в тунела, те, те станаха член на Линаро преди няколко месеца и не, оттам ще ги натиснат, така не виж, няма къде да ходят. А има ли перспектива да работи на, с други операционни системи или... Работи с всякакъв Linux. Ако има ви предвид Windows, никой няма е. Просто и... Значи имаме едно Linux, което готвим, то е с един чип на Texas Instruments. Там те официално поддържат Android, Linux, Windows CE. Но за китайците, китайците просто... Да, с китайците им правил презентация, нали, колко е хубаво да е open source, свободен, zero cost, Linux, те казвам, че той Linux, той Windows не строя никакви пари. И аргумента, там 5 или 6 юана на пазара, т.е. 50 цента. Извинявайте, още нещо за, за хардуера. Кодови изходи с общо предназначение. Сигурен съм, че... О, 160 на броя. 160. Да. Аналогови кодови изходи? Аналогови има два, които са за тъчскрин дисплея. Тоест, ако не ползвате LCD, може да ползвате да, аналоговите входови, с които се мери на тъчскрин дисплея резолюцията. А PVM-и не са? Има PVM-и, които пък се ползват за подсветката на, на LCD-то. Значи имате и PVM-и, т.е. изходи аналогови, имат и аналогови входове, но са само два. Да. Аз съм учуден колко много въпроси за хардуер излизат тук. Понеже повечето хора тук предполагам не са пипвали такова желязо, може да го подкараш, просто да покажеш как му слагаш захранване, слагаш му ами карда, 5 волта, ако има някакво захранване. И да го пуснем на проектора да бутне това нещо, защото някой бутвал ли е такъв вид компютър? Кой, кой е бутвал? Тоест идеята е, че нивото на, на толка излезе на много по-техническо ниво, отколкото е аудиторията и някои хора не могат да се усетят, че пъхаш USB клавиатура, пъхаш HDMI-а и имаш компютър. Така аз мога да слеза долу от колата и да, да, да взема едно от тези, на които има закачено и LCD и клавиатура, така че... Може да на Lightning Talk? Може и на Lightning Talk. Да, да, добре, ще слежи и ще взема. Кажете. Ме ме интересуваш профила на, на клиента ви и бизнес модел. Директно, значи ние имаме, аз ви казах, 18 варианта, които покриват почти всичко, което са сетите. Какъв е мажоритетният клиент? Т.е. производители ли са или любители? Не, това са аматьори, аматьори, хора, които са работили с Arduino или с такова, които им е интересно просто да учат нови работи. Защото реална седмица е доста за... Е, защото нямат реклама. Да. Не, не. Затова е толкова. Или къде ви е клиент? Те нямат маркетинг, те имат само реклама. Значи, точно както Наков каза, ние нямаме маркетинг. Това нещо ние го правим за забавление и да научим нещо ново. Или. Значи, трябва да ви кажа, че преди две години Linux аз знаех до толкова като потребител. Имах Ubuntu, да кажем, на лаптоп. Докато сега вече и нашите хора в фирмата,
работим и с нови процесори, те почват да пускат драйвери за разни там къстъм девайси, сами без въобще вече да питат в мейлинг листите. Тоест, за нас ползата е, че ние се ограмотяваме с това нещо. И по принцип, когато се прави open source, аз поне за мен си, не трябва винаги да се гледа сметката и кажеш, ма сега аз това, ако го направя open source, дали ще спечеля повече, защото има и такива неща. Има проекти, които не са open source, хората ги промотират като open source, надявайки се да вземат някакво community или и прочее. Аз ги наричам тези псевдо open source. Какво почнеш, нали? Open source board. Ама нищо не е open, разбираш, нито схема, нито нищо. Обаче тя работила с open source софтуер. Викам, аз имам open source лаптоп. Щото и той работи с open source софтуер. Да. Документацията на вашите пачки... Всички на GitHub. Не, идеята ми колко е така юзер-френдли за начинаещи. Юзер-френдли, аз ви казах, че го правим за забавление. Значи документацията хич не е забавно да я правиш. И нашите хора... Не, това нещо open source също си има предвид. Защото като кажи, ами колко GPU-та ми, схемата е на GitHub, отвори и виж. Не, шегувам се. При положение, че имаш сорсовете, нещата може и да не са супер документирани, както на едно комерциално изделие, където там всичко е затворено и една черна кутия все пак и там се изиска повече да има документация. Но аз не съм фен на големите документации. Значи този китайски чип няма никаква документация. Ама буквално няма никаква документацията му е 15 страници. Което са написали на тая топка има един сигнал. И сега всички западни фирми, това нещо за тях е шок. Защото нормалната работа, как работят западните компании? Texas Instruments правят нов чип, пишат 6000 страници документация. Пишат 4000 страници datasheet. Хвърлят ги на развой на девелопмънти и те почват се една година четат документацията, правят прототип. След една година пуснат една платка, нали, и почват въпросите към Texas Instruments. И то след една година вече нещата са вече на съвсем друго ниво. Китайците са му намерили цяката по този начин. Китайската фирма, която прави чипа, тя прави и платката за нея. Тоест, ако отворите тези китайски таблети, всичките, които ползват, да кажем, чип A10, вътре има една и съща платка. И малко по-различни пластмаси, различни батерии, различни LCD-та, това са разлики. Обаче в момента, в който този производител на чипа изкара чипа, той им дава платката и фабриките, натискаш бутона и почват да произвеждат таблети. От ден първи и след 6 месеца, например, китайца прави двоядрен, прави пак референс дизайн да звене, фърля ги на платка GX, почват да ги правят на ново. И по този начин те винаги правят максимално бързо изкарват на пазара продукт. Никой не го интересува този процесор, какви ли ги стрима вътре. Макар, нали има Android? Android да работи там, натискаш по тъж стрим дисплея, край. На случая платка вие сте правили. Да. И Linux Suns и комьюнитито без никаква документация направиха пълен съпорт на всичко. Ма защо? Защото вътре всичко е ARM. ARM фирмата, това е фирма, която не произвежда чипове. Тя прави ядрата, тя прави IP-та, да кажем SPI контролер, GPIO контролер. Всичко това е IP. Тоест, това са едни блокчета, с които вие си правите вашия си чип. И да кажем, Texas Instruments купува това IP от ARM. И прави тяхния чип по един начин. Allwinner купува същите IP-та от ARM и ги наслага по друг начин. И сега, ако четете мейлинг листа, да казвам, ей, аз открих този контролер, май е същия като е този чип на Texas Instruments, който има документация. Сега трябва само да мапнем регистрите, да ги видим къде са по паметта и всичко ще е точно. дори да няма никаква документация, стига да имате community, всичко ще е окей. Okay. Тоест, а защо Allwinner има community? Защото той е чип 4-ядрен, струва 4 долара. За Texas Instruments струва 40 долара. Съответно, платка има за Allwinner, които са разни там USB стикове, струват по 30, 40, 50 долара.
повече хора могат да си ги купат, повече хора могат да почнат да ги чопят, да гледат какво става вътре. Създава се по-голяма база комьюнити, докато не е там, дето платите строят по 200, по 300 долара. И при положение, че има платка за 30 долара, която върши толкова същата работа, защото трябва да даваш 300. И съответно, това е, че един проект е успешен, няма значение дали има толкова документация, че пъде... А какво комьюнити има около него? Колко пари си изсипал по някой път? Да. Apple, примерно. Всичко е open source. Някакви периферии, оставям платката, продавате ли смисъл? Има LCD-та, има тъжскрини към тях, има много работи. По принцип, каквото и да решите да направите, може да разгледате и да датчици, сензори, всякакви такива неща. Да благодарим на лектора! Ай, Калин, да се готви!